приятели на първи терен. Предстои си играе срещата между отборите на Ворошилов и Артилен. Съставите на двата отбора. За Ворошилов номер 2 Методи Павлов, капитан на отбора. Номер 7 Дани Асенов. Номер 9 Борис Кенаров. Номер 11 Антонио Петков. Номер 21 Николай Трендафилов. Номер 5 Георги Целов. Номер 10 Неделян Костадинов. Номер 8 Мирослав Данаджиев. И номер 3 Георги Георгиев. За отбора на Антилайн. Номер 9 тежката деретка на отбора Костадин Лемев. Номер 11 Захари Младенов. Номер 23 Стефан Стефанов. Номер 3 Димитър Стефанов. Номер 1 Любомир Карайгоров. Номер 21 Янко Ценов. Номер 4 Александър Кацаров. Номер 30 Стефан Павлов. Номер 20 Юрий Димитров. И номер 40 Илиан Камбуров. Съдия на срещата Богомил Маринов. Среща ще бъде предавана пряко в мрежата на Близо по канал Близо ТВ. Успехи на двата отбора. Давай, давай, давай.
14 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
Ajde, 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 ajde,
Артилен, един на лоб.
Blizu! Я посидел там.
Давай, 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 давай
Ja se još uključujem. Ja se još uključujem. Ja se još uključujem.
Thank you.
Ehi, bravo!
Oh,
Един от най-добрите футболисти на Артилен, Димитър Стефров. Мите, равен. Доволен ли си от резултата и от играта? Почти. Защото от, може би от един месец ни върви играта. Сега се е за малко да биеме, и се хикс. Една точка това не задоволява. Положение, че водихме 5 минути преди края на мача. Още малко не трябва. На какво се дължи? Имате сериозен спонсор, сериозен отбор, много добри футболисти, но нещо не върви. На какво се дължи това? Това не е първа година, така че още малко време не трябва. Значи, имаме добри момчета, млади, 8-8 набор, но все още не трябва отиграване. Още другата година обещаваме по-добро представяне. Нямаше го днес капитана Стамен Стаменов. Липсваше ли ви в защитния вал? Разбира се, значи винаги липсва, защото той е, така го кажа, като мотора на отбора. Винаги стимулира момчета преди матч, надъхване. Общо взето, плюс това ние сме си отбор, екип. Всеки един, като го няма, се усещам, макар че винаги мога да отреагирам с друг. Ще има ли нови попълнения в Артилен втория полусезон или ще разчитате на този отбор? Сега се сдържаме с този отбор, защото идеята е да се обиграе. Така че за сега сме... Може да има още едно-две момченца, но за сега това е хубаво. Това е става. Благодаря и успешен сезон. Спасибо. Nossa, nossa, assim você me mata.